сферата, в която преди вече близо 75 години Кристиан Диор създава своята първа колекция. Днес сградата е превърната в музей, но нека да видим какво се крие вътре. Входът веднага те отвежда до вито стълбище, където са изложени миниатюри на над 1800 рокли и още много 3D принтирани аксесуари, реплики на оригинални модели, създавани през годините. Музеят е разделен на различни галерии, като още първата зала ни посреща един от най-разпознаваемите модели сред творенията на дизайнера. Туалетът е част от дебютната колекция на Диор, наречена New Look, заради иновативните си силуети. В музея могат да се видят още оригинални скици, аксесуари и документи, част от които не са били показвани досега другаде, както и да се разберат любопитни факти за живота на дизайнера. Всяка една галерия прилича на отделна приказка, а декорите само допринасят за магията, в която те въвличат роклите шедьоври, които освен на Кристиан Диор са дело и на неговите 6 наследника – Ив Сен Лоран, Марк Булан, Джан Франко Фере, Джон Галиано, Раф Симънс, Мария Грация Тюри. Всеки от които отличаваш се със собствен почерк, но допълваш тази вълшебна картина. Именно Ив Сен Лоран е и първият, който наследява работата на Диор след неговата смърт. А за стъклени витрини могат да се видят и рокли, носени от световно известни знаменитости, като Адел, Риана, Грейс Кели и Мерилин Монро. Разбира се, възстановка на работното място на Кристиан Диор също може да бъде видяна. Интересен факт за дизайнера е, че кариерата му в модната индустрия започва около 30-та му годишнина, когато в процеса на търсене на работа той решава да създава модни скици. Скиците му бележат голям успех както сред модните списания, така и сред известни модни къщи за онова време. Следват няколко години работа като дизайнер за френския моделиер Робер Пиге, както и за модната къща на Пиер Леонг, където Диор работи заедно с Пиер Балмен. И тъй като всяка зала крие изненади, успяхме да надникнем и зад работния процес на ръчно изработените дамски чанти Диор. В залите са използвани и видео и звукови ефекти, с които се създава усещането, че моделите сякаш наистина оживяват. За краля на модата се знае също, че бил особено суеверен, но вероятно това е бил и неговият начин да се справи с стреса, на който се подлагал заради постоянния си стремеж към съвършенство. Разбира се, специално място в музея е отделено и за историята на два от най-продаваните парфюма на марката – Мис Диор и Жадор. В музея са намерили място и оригинали от Рене Грио, един от най-забележителните модни илюстратори на миналия век, работил и по проекти за модна къща Диор. И точно преди изхода, пътят отново ни отведе до това магично цветно стълбище с красиви миниатюри. Музеят е наистина вълшебен и ако вече планирате да го посетите, линка в описанието ще ви отведе до официалния сайт, откъдето ще можете да научите повече за музея
както и да си закупите билети.